Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Трайкова и в днешния клип ще ви покажа какво има в моята нова чанта. О, мага, чакай, какво? Не, защо трябваше? Значи, цъкнах на най-интересното видео и това е какво има в моята раница, предполагайки, че това ще е хубаво видео, но не, трябва да е анбоксинг на чанта. Защо по дяволите връщаш тренинга от 2003? Какво става, хора? Аз съм Александър It's Walking. Здравейте, как сте? Днеска е 15 юни, абсолютно всеки завършва и затова реших да гледаме малко по-малък ютубър, защото както и да е. Добре дошли в следващия ми клип, в който днес ще гледаме какво има в моята чанта. Нашата любима ютубърка Алекс Fucking Трайкова. И без повече се бавим да преминаваме към невероятен клип. Ето това е моята нова чанта. Купих си я днес, но не съм променила нейното съдържание, защото направо от предишната ми раница си сложих всичко ето в тази новата. И махнах само ето тези, защото не ми трябваха, но иначе в принцип тях много рядко ги нося. Така изглежда раницата ми, закупена е от пешеходният мост в Пловдив, струва 24 лева. Holy fucking shit, чакай, какво? Тази чанта, тази motherfucking ass-looking чанта, даже не мога да опиша, Jesus, струва 24 лева. Аз мога да си взема моята чанта, да я направя прозрачна и да сложа няколко, не знам какво са това, лепенки, магнитчета, не знам, и да наблъскам нещо в нея и ще стане за 40 лева. Holy shit, това ли е днешния дизайн? Това ли е то? Слагаш, вземаш един парцал, слагаш го и слагаш в него нещо. Казваш, ще струва 40 лева и се получава. Трябва да вземам модерни примери, понеже аз нямам приятели. Да, искам да умра. Да, малко е прозрачно, но аз ето така исках да си виждам малко и отвън. Това не беше ли фиджет спинър? Защо абсолютно всеки човек на тази планета трябва да ги има? Holy shit, звуча като човек, който не спира да комплейва като някакво пуси. Всъщност аз съм си пуси, но защо по дяволите трябва? Абсолютно всеки божи ден. Но как да е, за сега клипа е много интересен, много забавен и екстра колоричен. Нека да преминаваме нататъка. Yeah! И за това започвам с ключовете. И сега ще ви покажа телефон. Ето. Да. Виждали сте го? Мисля. Да, мисля, че сте го виждали. Да, ключове е важно нещо. 2 лева. Holy shit. Това беше пълна подигравка към парите. В смисъл, видяхте ли как погледна като фърли парите? В смисъл, Jesus, разбирам, че майките и баща ти вадят милиони и аз живея в кашон и крада интернет циганин, само и само за да мога да направя този клип и да го кача, но що по дяволите така се отнася с тези пари? Никой не знаеше, че по дяволите носиш ключове в чантата си. Да, какво е в чантата си? Ами, ключове. Ох, сериозно ли, божечко, това нещо е хипер рейър. Просто не мога да повярвам, че някой носи ключове в чантата си. Shit. Разпиляне. Един смарт часовник за училище. Тази жена почва да ме изумява, честно ви казвам. Значи първо имаше разпиляни 2 лева, които за нея са 2 лева. Не. Буклуци. После смарт-вотч. Ти си по дяволите на 10. Ти си на 10 години, не ти давам повече. И какво правиш? Не. Смарт-вотч. Мама, може ли смарт-вотч да ми купиш, защото аз... И да, и по-усещам, че бич комплейва и затова ще кажа всичко е на сарказъм. Моля ви, абонирайте се за канала ми, за да ме подкрепите и да преминаваме нататъка. Юпи! Това не се серче. Между другото, исках да изкарам първо ето това нещо, защото долу в коментарите всички ще започнат да ме нападат. Ти си твърде малко, за да си носиш комплект за вежди, да си носиш пинсета за вежди, да използваш червило и сигурно е парфюм, ще кажа, че съм малка да използвам. Не, имам си родители, те преценяват за кое съм малка и за кое е голяма. Holy shit, това трябва да го кажа на нашите родители също. Значи, по дяволите, тя не е малка, тя е на 12, тук що видях. Така че хора, когато някой ви каже, ако сте умит, че нямате право да носите черво, пуснете Алекс Трайчева. Кажете на родителите си, че тя е на 12 години, тя може да носи падне в даскал и ще видите как вашите ще вземат една точилка и ще се насочат право към вас. Но както да е, според мен трябва канала да бъде спряна хаштаг
Алекс Страйкова is over party. Но не е сериозно. Това ще смятам да отлипа, защото на мен ми стана лошо да го гледам и нататък вече е безсмислено да се гледа. Това момиче трябва достъпа да бъде спрян до интернета. Кой ли ми звучи? О да, сетих се на нейната Верка от Махлата, Ивка Дачева. Понеже миналия път като люх Ивка Дачева казах нещо много хубаво. Сега трябва да кажа също нещо много хубаво. Ти не си провал на човечеството. Ти само по себе си най-големия провал на вселената. Да, това ще отлипа. Надявам се забавните шеги да са ви харесали. Чисто на всички, които сте завършили, на тези, които имате още 15 дена като мене или. Така че да, ще си видим в другия клип и чао хора.